Драги старозагорци, за мое огромно съжаление, за известно време трябва да съм махнал от град Стара Загора. Намирам се в момента в центъра на София, Слънчева, както се вика. Това е положението. Прекалено много заплахи за здравето и живота ми имаше последните месеци. Сега, да приемем, че аз съм си виновен. Депутата Мануил Манев го нареках кухия, макар че не съм му извикала, а не съм му измислил аз прякора, но така, аз го популяризирах в Стара Загора. Емилия Вакарелска Тодорова, бивша районен прокурор, в момента заместник окръжен, я нареках недоебаната прокурорка. Дичо Атанасов, окръжния прокурор, стана рекламно лице на Intimo Help. Иван Чулаков, пасивната, разкрих му прякора. Има и доста други неща, които имам да казвам за него. Ще ги казвам от София, няма проблем. Както и ще се връщам от време на време в Стара Загора, но освен заплахите по интернет в сайта ми, които пускат, така всеки може да пусне заплаха, но останаха прекалено много в сайта Гласа на Стара Загора срещу мене, както и така по телефона, които получавам от анонимни телефонни номера, започнаха да кръжат, нарочно избирам тази дума, около къщи, едни такива мрачни субекти. Нарочно наричам хората мрачни субекти, просто защото не съм им виждал лицата. Поради тази причина и поради това, че имам достатъчно много врагове в този хубав град Стара Загора, за известно време, като редактор на сайта Гласа на Стара Загора, смятам да се скрия, защото бити журналисти в този град, в тази държава, пък и в този свят, прекалено много. Не искам да бъда следващия. Да не злорадстват враговете, ще ги следя и от тук. Ще ги следя и от тук, ще се появявам в Стара Загора, точно когато най-малкото очакват. И естествено всичките неща, които имам да кажа в сайта, ще продължа да ги казвам. Нито ще успеят да ме вкарат в лудница, нито ще успеят да ме вкарат в затвор. Това са до някъде в чувство за хумор го казвам, но като така съдебната система я знаем всички в България, но в случая за известно време се премествам да живея в София. Ако ми хареса, пък мога и да остана, но сайта Гласа на Стара Загора ще продължава да работи и ще продължава да тормози хора като Бати Пути, Светла Катъра, другите вече ви ги казах. Цигани уличиха кмета на Стара Загора Живко Тодоров в изнудване за парламентарните избори миналата година. Членът на Централното ръководство на ГЕРБ и кмет на Стара Загора Живко Тодоров обещал, че няма да събаря стотиците незаконни постройки в циганския квартал, ако циганите гласуват за ГЕРБ. Проверка на сайта Гласът на Стара Загора в циганския квартал се натъкна на десетки свидетели, които разказват за скандалното поведение на кмета. Поведение, плачещо за намесата на прокуратурата. Миналата година господин кмета дойде в църквата и тогава ни обеща пред всички, че ще ни озакони, че ще ни слага ток и ни каза, че си дава мъжката дума. Къде остана мъжката дума на кмета? Всички бяхме съгласни да му гласуваме. 4 деца имаме и болни деца имаме. Ама викаш, каза, че ще ни озакони. Да, каза, че ще ни озакони. Дойде на църквата, обеща, че ще на законите Живко Тодоров. И сега иска пак да му гласуваме. Да. Само като идва и... Айде кажи сега това, какво иска сега той, какво иска. Кога му казвам, той знае много добре. Аз, кога му казвам, какво да му казвам на камера. Ето, камерата пред мене, казвам му да законява, да идва, да гледа хората, да преценява къщи. Кметът на Стара Загора, видимо смутен, все пак отговори на въпроса на сайта Гласът на Стара Загора, дали изнудва от циганите да гласуват за ГЕРБ. Никога не съм обещал подобно нещо на жителите от квартал Лозенец и никога не съм разчитал на подкрепа, която е основана на някакви затваряне на очи, на очите спрямо хората от квартала. Винаги съм казвал и на местните избори, большинството от квартала гласуваха за други партии и за други кандидати за кметове. Миналата година на парламентарните избори видях, че БСП и ДПС оглавиха класацията на партиите с най-голяма подкрепа в квартала, така че не виждам основания за това.
Иван Чулаков обаче пасивната бил бесен от видеото. Бесен бил, защото съм му направил аз един колаж. Вярно, направих му един колаж, много мъжествен. Иван Чулаков тук с един голям парчок на рамо. Главата на парчока, главата на Бойко Борисов. Нали? Мисля, че за човек с прякора пасивната това нещо е така мъжествено. Давам го в една мъжествена форма. Обадиха ми се скоро. Оттам ги знам тези неща, че той бил много ядосан. И даже се заканвал да ме съди, както и за извънсъдебни споразумения такива. Ай, дали патруша праща, дали той самия, не знам. Извънсъдебно споразумение. Сега искам да изкоментираме, разбира се, тогава този колаж. Пък първо го вижте, след което почват и коментарите. Все пак, че Емилия Вакарелска, недоебаната прокурорка, взела, че се оплакала от мен. Сега, аз си казах, че не мога да я донаеба, освен късно вечер, ако ми се обади, ако съм мъртво пиян, и тогава мога да донаеба и овца. Отивам за ягоди, не мога да бера, връщам се вкъщи, не мога да еба, майка и да еба на моята жена, целата ми сготвила бобена чурба. Отивам за ягоди, не мога да бера, връщам се вкъщи, не мога да епа, майка и да епа на моята жена, зелата ми сготвила бобена чурба. Ле-ле-ле-ле, путка се зеле, ле-ле-ле-ле, никой да е земе, ле-ле-ле-ле, путка се зеле, ле-ле-ле-ле, дяло да е земе, ле-ле-ле-ле, путка се зеле, ле-ле-ле-ле, никой да е земе, ле-ле-ле-ле, путка се зеле, ле-ле-ле-ле. Общия брой приключили през 2013 година е 64,15%. През 2012 година този процент е бил 53,72%. Намалява е през 2013 година броя, респективно относителния дял на приключилите разследвания до 6 месеца, като е спаднал до 25,61%, а е увеличен броя на приключилите над 6 месеца разследвания до 10,24%. Имам парен сърбеж и неприятна миризма в интимната област. Чувствам се много дискомфортно. Причините за неприятните симптоми са вагиналните инфекции. Те се предизвикват най-често от бактерии и гъбички. Решението е Intimo Help. Вагинални таблети с иновативна формула. С Intimo Help върнах интимния си комфорт. Драги старозагорци, преди да се насладим така на още 2-3 търкаления на тази велика реклама с главата на окръжния прокурор на Стара Загора Дичо Атанасов, искам да ви кажа. Дичо Атанасов не е педерас в прекия смисъл на думата. Не е хомосексуалист, той е едно раднеско селенче. Даже не е от Раднево, ами чак надолу, село Маца там, Ковачево, от тези села, не знам точно от кое село, ма някъде така далече, към ТЕЦ 2. От тези села е Дичо Атанасов. Селенче бе. Обаче селенче, ама педерасче по душа. Не е в прекия, в преносния смисъл на думата. Той се прочу, сега първо искам да кажа, че на мен нищо не ми е направил за сега. Но това селенче се прочу с конкурса, за, нали, в който го назначиха да стане той окръжен прокурор на Стара Загора. Какво направи селенчето? Ами селенчето фанало на предишния окръжен прокурор концепцията, защото и предишния окръжен прокурор се явяваше за втори мандат. Селенчето обаче Раднювското фанало концепцията му, приписало е и така с едни големи наколенки в София взело, че копието така на концепцията изместило оригинала. И сега Константин Тачев е само прокурор, пък селенчето от Раднево, Дичо Атанасов,
е окръжен прокурор. Еми, понякога и така се случва. То затова на този хал ни е съдебната система, която едни радневски селенчета, радневски селенчета, почнат да оглавяват прокуратурите. Имам парен сърбеж и неприятна миризма в интимната област. Чувствам се много дискомфортно. Причините за неприятните симптоми са вагиналните инфекции. Те се предизвикват най-често от бактерии и гъбички. Решението е Intimo Help. Вагинални таблети с иновативна формула. С Intimo Help върнах интимния си комфорт. Имам парен сърбеж и неприятна миризма в интимната област. Чувствам се много дискомфортно. Причините за неприятните симптоми са вагиналните инфекции. Те се предизвикват най-често от бактерии и гъбички. Решението е Intimo Help. Вагинални таблети с иновативна формула. С Intimo Help върнах интимния си комфорт. Имам парен сърбеж и неприятна миризма в интимната област. Чувствам се много дискомфортно. Причините за неприятните симптоми са вагиналните инфекции. Те се предизвикват най-често от бактерии и гъбички. Решението е Intimo Help. Вагинални таблети с иновативна формула. С Intimo Help върнах интимния си комфорт. И сега пак ви питам, на циганите, нали? Коско джабите, доцент, давате на циганите, правите епикризи, експертизи. На джелебова, на циганите правите експертизи. Как, нали, не ви е срам сега, тук да сте подсъдима? Вие пак ще бъдете подсъдима. Значи, каква е историята? Младият Иван Михайлов отишъл в София да учи право и общо взето бил голям задръстеняк с жените. Никой не му вързвала и колегите му много му се смеели, базикали го направо, че няма се в те. Вали обаче така общо взето бил доста упорит младеж и накрая забърсал една филоложка от Враца. Но колегите му продължавали да го базикат и не му вярвали, че е спал с нея. Викали му, ти само се движиш, не пийте кафета, не ни будалкай. Вали тогава обаче много се е досал. И понеже филоложката била просолява, след два дена показал на колегите си един рус пичи коса. Не бе, не е смешно. Адвокат Иван Михайлов така се обидел на състудентите си, че не му вярват, че отскубнал един пичи косъм от врачанката и им го показал за доказателство. То всеки е правил простотии като млад, но така простотия може да направи само Ваню пичия косъм. Разбира се, цялата компания там със студенти умряла от смях и му залепили веднага тоя прякор Ваню пичия косъм. Базикали го с години. Така, доста време след като завършили, продължавали за него да говорят Ваню пичия косъм. Даже подметнали така веднага след като им го разказал това нещо, което им показал така пичия косъм като доказателство, те малко след това, така общо взето, подметнали на врачанката, че Ваню им е донесъл като доказателство нейн пичи косъм. Она е, разбира се, веднага зарязала Ваню. Той Ваню после на Татяна Дончева се точил, ама доколкото знам нищо, така доколкото знае моят информатор, нищо не се е получило, защото прякора така го следвал навсякъде Ваню. Сега, коя ще легне с Ваню пичия косъм? Той може да си прави колекции от пичи косми сега, знаеш ли го? Какви заплахи? Ще ти щупя от това камерата. Кажи как смяташ делото, че ще свърши сега? Що бягаш сега? Се гоним по съда ли сега? Не, че това с камерата снима. Той е. Много ви моля, смети му камерата. Кажи как смяташ делото, че ще свърши сега? Що бягаш сега? Се гоним по съда ли сега? Не, че това с камерата снима. Той е. Много ви моля, смети му камерата. Ти ти щупя от това камерата. И така, Мануил Манев, кухия, телевизионен водещ на предаването на кафе с депутата. Драги старозагорци, искам да ви предупредя, че кухостта общо взето е заразна. Затова, като ви пусна така избрани отрязъци от това предаване на кафе с депутата, ще сложа логото на българския червен кръст. Тоест, всички да знаете, предупредил съм ви, опасно е да се гледа това нещо, заразно е, всеки гледа на свой риск.
Здравейте, уважаеми зрители, скъпи старозагорци. Днес е 5 март. Продуцента Илиян Илиев успя да ме убеди да застана аз като водещ, въпреки че въобще не смятам, че това е моята работа и това е моето задължение, но... Ще променяме и схемата на предаването и начина на работа, защото основната идея да, както той се изразява, да докараме парламента в Стара Загора е само основна идея. Да докараме Народното събрание в Стара Загора не е само цел. То не е и празна дума в пространството. Целта и вътрешното убеждение в мен дойде от това, че виждате ли, отиваш в Народното събрание, сядаш, работиш, мъчиш се да вникнеш в всяка дума, която е във всеки нов закон, всяко ново решение. Опитваш се да я премериш през Така беше анонсирано 15-годишна старозагорка, която изнасилва кучето си с пръст. Уникален репортаж и това така щеше да бъде топ новината на кучия гъс. Сега не знам какви порно сайтове трябва да си гледал, не само в детинството си, но и до дърти години, за да си помислиш, че бъркането с пръст в кучи гъс, дори има рима, та бъркането с пръст в кучи гъс е нещо интересно. Освен да е гнусно, не може да бъде друго. Но за някои хора, любители на определени порно сайтове, вероятно това е нещо уникално. И когато една старозагорка бърка с пръст в задника на кучето си, то това е много интересно. Да бях решил да го коментирам, след като той пусне в неговото предаване тези уникални кадри. Всъщност как се е справил като журналист? Сега ще пусна едни отрязъци от неговото предаване, след което ще го и изкоментирам. Добър вечер, драги зрители! Вие с предаването Гласът на Стара Загора и с мен Янко Янков. Днес в предаването ще видите проблемите с писата, които създадаха някои от феновете на Бероя при мача Бероя ЦСКА. Ще видите европрограми как запушват входа на инвалиди към собствените им домове и те няма къде да паркират. Ще видите един случай, който няма доби как да го опиша, за малтретиране на животно от неговата стопанка. И естествено накрая добрата новина. Сега знам, че повечето от вас очаквате да видите видеоклипа, с който анонсирахме в нашето предаване за сексуално малтретиране на едно малко кученце от неговата стопанка, която е непълнолетна. Много мислих и много обсъждахме с колегите дали да бъде излъчен този клип, но в крайна сметка решихме, че проблема е достатъчно сериозен, достатъчно голям, достатъчно много проблеми е нанесъл психически на това дете за последната една седмица, откакто излезе клипа в интернет. И не е нужно да продължаваме да разпалваме омразата към едно дете, което е направило някаква грешка, макар и сериозна такава, да бъде обругавано и да се покаже на публичен линч, така да се каже. Затова няма да ви покажем клипа. И така, драги старозагорци, видяхте в началото на предаването си Янко Янков обяви какво ще видим. Когато се стигна до въпросния репортаж за бъркането с пръст в кучи гъс, Янко Янков каза, че няма да го видим. Сигурно се чуете какво става с това предаване. Предаването я има, я няма един час. В началото се обявява един материал, за който се тръби, че една седмица се тръби, че ще бъде излъчен. И накрая този материал не се излъчва. Ами ще ви кажа. Сега, той се опитва Янко Янков да ви
ви манипулира, че това предаване се излъчва едва ли не на живо. Това предаване, имам 15 години стаж като телевизионер. Много добре знам как се прави това предаване, без да съм наблюдавал процеса. Неговото предаване на Янко Янков се прави най-малкото един ден. Като се седне сутринта, чак до вечерта. И като е седнал той сутринта, Янко Янков и е обявил анонсите си, убеден съм, защото в тази телевизия, където той прави предаването, работи един човек, който се казва Милен Ботев. И съм убеден, че Милен Ботев, като е видял вече късния следобед, какъв репортаж иска Янко Янков да пуска, и му е казал: Янко, до тук, няма да го пусна това нещо. И е станал един голям скандал в телевизията, както той обяснява, обсъждахме с колегите дълго. Сега знам, че повечето от вас очаквате да видите видеоклипа, с който анонсирахме в нашето предаване, за сексуално малтретиране на едно малко кученце от неговата стопанка, която е непълнолетна. Много мислех и много обсъждахме с колегите дали да бъде излъчен този клип, но в крайна сметка решихме, че проблемът е достатъчно сериозен, достатъчно голям, достатъчно много проблеми е нанесъл психически на това дете за последната една седмица, откакто излезе клипа в интернет. И не е нужно да продължаваме да разпалваме омразата към едно дете, което е направило някаква грешка, макар и сериозна такава, да бъде обругавано и да се покаже на публичен линч, така да се каже. Затова няма да ви покажем клипа. Това предаване не се прави на живо. И накрая Милен Ботев му е казал, че това нещо няма да бъде излъчено. Вероятно са намесили и по-така висши фактори в тази телевизия, като директор, като собственик. И на Янко му е било обяснено, че той не трябва да излъчва бъркането с пръст в куче гъс. Сега, аз все пак се порових в тази телевизия, дали някъде другаде не е излъчвано това нещо. И тъй като няма какво да коментирам, то е толкова гнусно всичко това, искам да ви пусна няколко дена преди предаването на Янко, какво Янко е дал да се излъчи в новините. И на всичкото отгоре не се е посвенил да накара водещата на емисията и редактора на телевизията да озвучат този репортаж. То не е репортаж, то е гнусотия. Вижте го. 15-годишна ученичка от Стара Загора упражнява сексуално малтретиране върху домашното си куче, а жестокият клип публикува в социалните мрежи. Следващите кадри не са подходящи за лица под 18 години. Момичето е ученичка в строителния техникум в Стара Загора. Вчера следобед клипа с продължителност няколко секунди е публикуван във Фейсбук. На него се вижда как ученичката насилва домашният си любимец. Според закона за защита на животните, който прояви жестокост към животни, се наказва с глоба от 500 до 1000 лева. Предвидено е и отнемане на животните от стопаните. И сега, за да завърша с нещо по-весело, защото това наистина е гнусно, след като Янко в собственото си предаване не пусна как се бърка с пръст в куче гъс, аз ще се обърна поетично към него. Ти бъркал ли си с пръст в собствения си гъс, за да усетиш колко сладък е меда? И още едно забавно нещо, да приключа всъщност с това. Пускаме как Янко бърка с пръст в собствения си нос. След като не можа да бъркне в гъс, нека да го видим как бърка в нос. Драги старозагорци, драги старозагорки, ще ми простите думата, но сигурно някъде така дълбоко под униформата светлето сигурно крие най-ценното си, което рядко, един-два пъти годишно, свенливо показва на своя съпруг. Да бе, оказа се, че тая мечка гризва има и съпруг.
Така е, драги старозагорци, не се смейте. Вероятно, само аз съм бил сляп и въобще не съм се сетил, че тази мечка гризла може да има пучица и може някой да е оценил тази пучица и да я надянал, какво да я надянал, халката да я надянал. И така, не се смейте. Кой знае каква кърска ебан си фърлят тези двамата и земетресение по Рихтер става, съседите се спасяват с бягство, кълнат. Не можах обаче, драги старозагорци, да се здобия с снимка на юнака, който е дръзнал да мушка, който е дръзнал да мушка в тази хралупа, хралупата на светлето, т.е. в путчицата. Не че ми трябва за друго, а искам да го поздравя за героизма. Затова ми трябва негова снимка и да го покажа на града, защото градът трябва да се гордее така със своите герои. Трябва да ги знае кои са. Мисля си лично аз, че този човек заслужава всички да го знаем кой е. И затова давам 5 лева за неговата цветна снимка. Някой, ако има негова цветна снимка, давам 5 лева, защото гласът на Стара Загора не жали средства да ви показва героите на града.